Успяхме да поговорим и с Ина от Германия, която живее в София от година и половина и работи като учителка по немски език в Технически университет. Можеш ли да ни разкажеш нещо повече за твоето хоби? Практикувам това от 20 години. Имам почти 1000 скока. Просто ми харесва. Прави ме щастлива, чувствам се свободна. А тук в Монтана мисля, че дроп зоната е много красива, а хората са с много приятелски настроени, затова идвам колкото се може по-често. Имаш ли нещо, което си запомнила от всичките тези години скачане? Нещо, което като се замислиш, ти се откроява като най-великото преживяване? Не, нямам. Всъщност харесвам всеки скок. Опитвам се да подобря падането, да направя някои фигури и такива работи. Така че през годините е имало толкова много хубави скока, трудно е да кажа кой скок не ми е харесал. Направихме някои добри скока, например, тук скачаме в ягодови полета, беше много забавно. Скачала съм в езера, не по погрешка, разбира се, просто трябваше да се приземим там. Приземявала съм се и в големи градове и такива неща, всеки скок е различен. Някои от парашутистите се отказаха да скачат. Въпреки че времето не беше студено, имаше доста силен вятър, а и на такава височина и с такава скорост на падане, предполагам си направо замръз. На летището имаше много кал. Някои от приземяванията не пропуснаха калните локви. Сигурно не е много приятно да се приземиш от един приятен скок и да попаднеш в купища кал. Парашутизма има много разновидности. В зависимост от екипировката и съоръженията, които ползваш по време на летенето, или мястото, от което скачаш и на което се приземяваш. В България по-развитите дисциплини са релативен скок, куполна акробатика и доцелен скок. Има много други разновидности на парашутизма, но те не са толкова разпространени в България. Тези, които избрахме да споменем, са wingsuit летенето, skysurfing и basejumping. При wingsuit flying се използва специален костюм, който има нещо като ципи между двата крака и ръцете и тялото. Те образуват криле, с които парашутиста забавя свободното падане и контролира посоката на летенето. Друга разновидност на парашутизма е бейсджъмпинг. При нея се скача не от самолет, а от неподвижно място, като сгради, антени, мостове или скали. В такива случаи парашута трябва да се отвори много бързо, поради малката височина, от която се скача. Има също голяма опасност вятъра да те хвърли на някоя сграда, скала или дърво. Единственият парашутист в България, който скача с wingsuit и един от малкото, които скачат бейс, е Пламен. Той ни разказа, че е зиморничев и не реши да скочи днес, но затова пък остана с нас на земята и ни разказа много интересни неща за себе си и дисциплините, които практикува. От колко години скачате? Повече от 15 години. Нали, имам някакво прекъсване, но пък почнах на 14 години, сега съм на 30. А това колко скока прави? А, не, аз имах доста прекъсване, не мога да ти кажа точно, че съм скачал редовно, просто малко над 200 са и от 2 години почнах се занимавам с други дисциплини. Какви други дисциплини? Wingsuit flying. Wingsuit почнах всъщност преди 3 години да скачам, но пък преди 2 години почнах да скачам с от скали, base jumping. А пък усещането,
И малко по-силно е. Малко по-силно е на адреналина там, като скачаш от скалите, защото скачаш от по-ниско. И затова. А пък от самолета скачаш от височина, имаш време да реагираш. А, значи не ти предпочита с wingsuit да скачаш? Ами да, предпочитам да скачам с wingsuit, но днеска увиква времето, не мога да скоча в това студен време. Самия wingsuit много забавя свободното падане. Трудно ли се управлява? Би ли казал, че ти трябва много опит, за да свикнеш или само от няколко скачания се научава? Ами, не е толкова труден. То си има и други wingsuit, които е, нали, за начинаещи, вече после, за малко по-напред, нали, аз имам за начинаещи, имам и, нали, професионален. Почнах с начинаещия и на моя си на глава се учих сам. И смея да кажа, се понаучих вече, може да се тя. А пък с големия костюм вече малко по-трудна работа, но пък там е още по-голямо удоволствие. Той е вече доста по-мащабен и иска малко повече умение. Но по сметка на това пък свободното падане е доста даже то не заводи свободно падане, ми то са и летени. Защото не падаш така, то ми си летиш. Добре, разбрахме, че си ходил на световно първенство. Миналата година да, ходех на световно в Норвегия. Но пък аз съм нов в този спорт и почти нищо не можах да се класирам на финалите. Но пък поне бях там, скочих и много хубаво беше. Аз бях единственият българин, който е участвал на световно по бейсджампинг. Това да скачаш сред най-добрите бейсджампери в света, това за мен беше някаква мечта. Разкажи ни за най-хубавите места, на които си скачал. И то като се почна от България, първо почнах да скачам. Нали, то се скачах от самолет, после почнах, скочих за първи път от балон, беше много хубаво. После пък с този бейс джампинг почнах да скачам в Италия, в Монте Бренто, там. Даже 3 години последователно ходях там. Миналата година в Норвегия от една скала, която 5 часа се катерихме нагоре, само за 2 минути скок. Карлсгрутен се казва. Аз от парапланер съм скачал, доста, там е наистина доста вълнуващо, защото, нали, качвате нагоре с парапланера, макваш си коланите и скачаш тогава от това. Добре, какво би казал на всички фенове на парашутизма или пък на хората, които все още не се опитали? Това е толкова хубав спорт, че поне веднъж в живота човек трябва да пробва нещо такова. Гостите ни от Гърция пък тренираха за своя релативен скок. Това е този вид парашутизъм, който включва повече от 2 души. Те образуват различни формации във въздуха по време на свободното си падане. Нека чуем нещо повече за техния инструктор. От Гърция съм и идвам тук в България вече почти 20 години. Инструктор съм, така че водя тук ученици за тренировки и други членове на нашия отбор за практикуване преди изпити. По-трудно ли е да правите тези формации, с които се занимавахте досега, отколкото да скачате индивидуално? Разбира се, по-лесно е да се скача индивидуално. Започваш с статична линия като метод на обучаване или с IFF, което значи, че скача с 2 инструктори веднага за свободно падане. След това трябва да направиш около 25 скока, за да вземеш книжка А класа. А след това, ако искаш, можеш да започнеш релативен скок стъпка по стъпка. Това, което виждате сега, са точно същите движения, които ще правим във въздуха. Докато тренирахте, вие крещяхте нещо на другите, а като сте във въздуха, ще има ли такива команди? Не, докато падаш, не можеш да говориш или да чуваш каквото ти говорят останалите. Затова имаме само това като комуникация. Ако едното движение свърши, преминаваш към следващото с това. Да, само с движение на ръката, затова трябва да имаме контакт.